спокой, под външност чужда и под име ново, и със сърце порасло, и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина, на робите слепи в робската страна. Думите му бяха прости и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна, обща веселба, часът, на която беше неизвестен. Аз съм посветил себе си на Отечеството си, още от 1761 лето, да му служа до смърт и да работя по народната воля. Аз съм се опитал на Отечеството си, жертва за освобождението, а не да бъда кой знае какъв. Какво искам повече? Погледам Отечеството ми, че ми е свободно. Каква вяра, каква чистота, какви мечти и какво положение. Ако е за българство, то времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние не го обръщаме. Чисто народният Бог, който е разбрал мъжите и воите на малкия ни народ, то за него няма страх, няма